Тупижница е предизвикателен планински велосипеден маршрут, който води от Княжевац до една от най-красивите планини в източна Сърбия. Този маршрут е предназначен за опитни велосипедисти, които търсят истинско планинско предизвикателство с зрелищна награда накрая, панорамна гледка от върховете на Тупижница. Изключително труден финален участък с наклон до 17%. Пътят е по-тесен, по-каменист и технически много предизвикателен. Необходими са максимална концентрация, сила и технически опит. И двата маршрута съчетават леко каране през равнинни участъци с сериозно планинско изкачване, което изисква добра физическа подготовка. Това не е просто велосипеден маршрут, това е истинско планинско приключение, което възнаграждава най-упоритите велосипедисти с незабравимо изживяване на върха.